А, господин Захари Бахаров, Бахари Скаров, той според мен е дева, лъв или близнаци? Дева, според мен. Давай. Според мен е дева. Лъв. Ето лъв. А. Така. Той е цар, виж какво пише. Той е независим. На него никой не е в състояние да му определя. Е, може да нараде охо за нечие мнение, даже може и да постъпи според препоръката, но никога няма да си признае, че е дошло от друг. Лъвът не обича да се огъва от трудностите. Непреклонен и смел е във всичко, което е решил да направи. Дори и това да му коства много. В състояние да изтърпи неволи в името на царствеността си и възкачването на трона. Смелостта е съществено негово качество. Авторитетът на лъва е прочут в зодиака. Той обича да бъде на почит и думата му да се чува. Той да определя и да взема решения, всичко да управлява и да направлява сам. Естествено, в повече случаи той само си въобразява това. Но при все това лъвът е много авторитет. Трябва да го оставим да, да си мисли, че той да дърпа. Така е по принцип. Юздите. А всъщност сивият кардинал. Yeah.